ясно. Готови ли сме всички? Видяхте ли мамите и татките? Помагайте! Помагайте! Тони? Айде сега целувки! Целувки, целувки! Много целувки! Готови ли сме? Ще имаме ли сълзички? Не! Само усмивки, я да ги видя. Айде да видим сега. За вас, мили родители и гости, е днешният празничен спектакъл. Потопете се в приказната магия, поднесена ви от най-прекрасните артисти, които с огромна любов ще играят за вас. Децата на група Лилия. Желаем ви веселие и добро настроение! Just
не знам, аз дано да видя сам. Я да видим отстрани, що се случва в тези гори. Дали пролет се пуква или нещо друг се случва. А сега аплодисменти за нашите прекрасни пеперуди. Петята вече са в гората, но 4 дъскалки в колати. Престъпили лековати са очи обляти. Пърсите в крилата след цветя. Безумна вас сега ще танцуват, ще летят и ще отуват. Всеки спея, гледай се чудя, какви прекрасни пеперуди. Идват малките калинки, рано будни животинки. Чухме празник, пие голям, се зачерви грозрак. Не сме мънички крики, колко сме бомбарини. Имаме точка 4. С другите калинки, школа за баралинки, да танцуваме за вас, аз ще прекрасно.
А вас тук ще пеят, ще свирят и ще се танцуват палавите бръмбърчета. Ще долетят красивите и работливи мънички пчелички. С бързите крила слагаме на пита в слънцето света. И отново тук веселба ще ни покажа песни, танци и свирня весели щурчета.
веселба е тук при нас сега. Хайде всички да се веселим на този празник най-любим. Пеперутки, калинки, бръмбърчета, пчелички, щурчета. Хванали се всички за ръце и направили хорце. Ихо, ихаха, брехче, горска веселба. Скачали се веселили, цялата гора с песни огласили. Скъпи родители, това беше първото наше тържество. Кратко, емоционално. Надявам се да ви е харесало. Ние бяхме прекрасни, направихме всичко за вас и от тук нататък много такива хубави емоции ще имаме всички. А сега има снимки. Снимки ли ще правим? Сега ще правим снимки на децата с родителите, след което идвате в нашата занималня, за да може да се почерпят децата и да се преобличат.